Но пък благодарение на рапа аз завърших в училище по химия. Имах 5 двойки. И госпожата по химия тогава вика, на двойка джиите последен шанс, пишете едно есе за едно съединение. Нищо повече не искам от вас, колкото да не ми строите цяло лято тук ми са мадахерцата по коридорите. Да. Само че аз и това не съм написал. И викам, може ли към края на часа мене аз да го напиша? Тя ма как не си го написал? Ти имаше 2 дена да го напишеш сега за половин час. Викам, пишете ми двойката след половин час. Викам, след малко ще... И вече то ми е паднало пердето, ме е ясно. Или ще съм на поправителен изпит, или ще се правя на циркаджи и слушам сега, всеки пише сребърни халогени, дикой, натриеви, тако седем тук там. И пиша аз една осмичка написах. И го израпирах в края на часа. Аз затвори дневника, нищо не ми писа и си тръгна. След 2 часа идва и ма взимам часа по български и вика, виж сега какво ще ти кажа, писах ти 6, ама ми обещай никога повече да не се занимаваш с химия. Вика, ти си артист, вика, буквално е би майката на химията, вика, ти си човек, който трябва да се занимава с изкуство, за какво ти е тази химия, обещай ми, че никой няма да се занимава с химия. И след 5-6 години вече отидох и да я видя в училище и казах, нали, аз обичах да ги наричам другарко, въпреки че не бяха, викам другарко Петрова, аз завърших медицински университет.